след решението на съда, което беше 9 години, нали, ефективна присъда и по бързата процедура, която пада на 6 години, след намаляването на една ние не сме съгласни, нали, с това решение и ще обжалваме пред апелативния съд. Това, което аз като родител искам да кажа и се обръщам и към всички институции, доколко си заслужава ние да отглеждаме децата си в България. Две деца, отгледани, възпитани, образовани, две деца, които знаеха чужди езици, а ни учи във Франция, както знаете, можеха да се реализират във всяка една държава, където пожелаеха, избраха своята родина. Не съм сигурна, че днес родината избра Ани Явор. Това мога да кажа. Благодаря ви. Ние ще продължим напред, всъщност, да се борим. Разбира се, ще обжалваме присъдата. Както винаги, съда не е до народа, до престъпниците. Това е откакто е тази държава в момента. Продължаваме да го променяме. Моля всички българи да спасим децата си. Това не е политически проблем. Тук не става въпрос коя партия ще управлява. Тук става въпрос и за вашите деца, за всичките. И за децата на съдиите, за всичките. Как ще спрем тези безумни пътищата? Две убити деца, 6 години затвор. Това е срамота, това е подигравка. Затова във Франция дава 30, някъде се лежи до живот. А адвоката се опита да даде и условна присъда. Просто нямам думи. От името на близките на Ани Явор заявявам, че ще обжалвам присъдата, тъй като тяхната смърт напълни улиците с хора и залата също беше пълна с хора, които да изкажат подкрепа и съболезнование за това, което се случи. Считам, че трябва да се даде ясен сигнал, че така не може. Тяхната смърт доведе до увеличаване на предвиденото наказание в закона, защото действително случая беше потресаващ. Това увеличение, разбира се, не може да се ползва в настоящото дело, тъй като то се случи в последствие. Няколко месеца по-късно бяха направени изменения. Тоест, държавата е дала сигнал, че това е изключително тежко престъпление, което следва да бъде дори по-тежко наказано. Така че от тяхно име заявявам, че ще обжалваме размера на присъдата, ще поискаме по-завишаване. Колко е по новия текст? След 20? Да, тогава са 15. Сега от 5 до 15. Не от 3 до 15, от 5 до 15, тогава са, да. Тоест, бихте ли казали колко е максималната присъда в тези условия, които може да получи? Максималната след редукцията на практика е 10 години. Тъй като 15 е максимум. Да, заради това, че делото се гледа по съкратения ред.